Какво ще пожелаете на целия екип зад Върскология? Какво ще пожелая? На първо място да бъдат много здрави и да има изключително голям успех този филм. За мен беше, как да кажа, изключително интересно да участвам в него. За първи път ми е. Иво видя в мен явно някакъв талант. Надявам се и на зрителите също да се хареса. Но единственото, което мога да пожелая наистина е много късмет и много успехи за напред и да има голяма гледаемост.